Държавата с пореден опит да прекори модела за втора пенсия. Парите ще отиват в обща сметка и няма да се наследяват. Подробностите от Нели Тодорова. Добър вечер. Добър вечер. Според сегашните правила, ние имаме право парите, които са се натрупали в годините, да отидат при нашите наследници, да речем, ако сме заделили пари за 85 години, но сме живели 10 години по-малко. Идеята на финансовият министър е въпросната горница сега да отива за пенсионерите в обща част за онези, които не са внасяли достатъчно. Бисера на 45 години плаща си осигуровките редовно. Държавата не можела да прогнозира колко ще живее той. Само началника горе знае. Там горе? Да. Според финансовият министър, не е сигурно дали ще има достатъчно пари в индивидуалните ни партиди. И е възможно, ако не се промени сега закона, да се стигне до ситуация, в която определен пенсионер е изчерпал вече натрупаните средства по неговата индивидуална партида и на практика тогава ще трябва неговите синове и дъщери да му плащат пенсията. Едва ли може да очакваме, че дружествата, които управляват тези фондове, ще намерят от някъде допълнително капитали, за да поддържат устойчивостта на системата. Пенсионно-осигурителното дружество е задължено по силата на този закон да гарантира със собствени средства, че колкото и да живее този човек, ще му изплаща така определения размер на неговата пенсия до края на неговия живот. Никъде не се прави просто така. Осигурителна система да бъде сменена е така от днеска за утре. В петък срещу разпети петък дайте да разпънем осигурителната система. От пенсионния бранш настояват хората да могат да избират дали да вземат пенсията си на куп, когато навършат възраст за пенсиониране или не, както и сами да решат как да разпределят втората си пенсия. За синдикатите капанът е бил заложен преди години, а за Бисер по-добре би било да си вземе всичко веднага след като стане пенсионер. Този, който на времето е казвал на хората, че тези пенсии могат да бъдат едновременно пожизнени и наследствени, е лъжец. Ако някой е събрал пари за 80 години, живее 100, откъде ще му се доплащат? Ако ги вземете на куп и живеете до 100, какво правите? Еми, ако не живея до 100. Владислав Горанов обяви, че е готов да отстъпи, ако се предложи по-добър вариант. Според Българската стопанска камара, стотиците промени в пенсионната система през последните години показват, че ясна визия няма, нито пък аргументи. От дружествата пенсионните, сега ще ви покажа, обявиха, че ще сезират Европейската комисия заради непрестанните опити да се прекроява системата. Нели Тодорова за идеите за втора пенсия. Благодарим.